Ако се нуждаете от компютър или периферия, посетете GIMASBG. Използвайте промокод MCBG за 5% отстъпка. Здравейте хора, аз съм MankRBG и добре дошли в... Как се кажеш играта? Battery Dash, точно така. И тук с мен е Neon Assassin BG. Кажи здраве, Neon Assassin, е. Играме една оригинална игра на Hive MC, която за първи път виждаме. И до сега играхме... Да, до сега играхме. Blue Station. Не сме сини. Или ще бием. Играта така, представлява... Аз да обясна, окей. Okay. Играта представлява, ние сме батерия. Буквално сме батерия, която се зарежда от спауна. И когато се заредим на 100%, идваме в базата и си пълним нашата главна батерия. Това е цялата идея и се бием срещу другите. Да, е хубавото е, че това е играта, чисто, но не всеки знае как да играе. Да, всеки знае как да се удря, как да цъкаля в бутон, според мене. Или как всеки, или всеки знае как се прави макро. Който вземе тук, сега правим, става мазо. Точно така, майко бе. Уби го това селения. Ес, уби кизен. Бягам, аз бягам. Аз бягам. Прибирай, да туриш чамче. А, аз отидах в нажилите базата, защото съм никадърник. Да, види. Обърках базата малко. Има XP. Има 6% на еко знак. Да, зелените. Добре, 15. Зелените на вода тук. О. Зареждай. Заредих се, бягай. Бягай, бързо. Бягай. Значи целта, колкото може повече да се напълните и вече да се прибират. Да. Да успеете да оцелеете изобщо. Как ме са? Между другото, виж си не в 5 главата, като се напълниш. И тя се пълни заедно с това. Да, това не е ясно. Което е много яко, аз сега го видях. Нелият път не го видях. Така, нашата батерия е най-пълна в момента. Да, ние сме много добри. А, какво правиш тука? Кедеш? Значи мой си влизам в базите. Колко играш играм? Би, една, две, една. Една. Ако е твърде дълга. Това жълтия, убий те жълтия. Убий го жълтия, GG. 31% прибирам вкъщи. И аз се прибирам. На 89 съм. Така, следете ни вече. Кого? 89. О, прибирай, носи. Добре, напълних малко. Окей, аз пълня. Охо, ще направим 30 и нещо. Яко. 30. Ма, жълтите прибраха много. Мхм, 3. Много. Не е чак толкова. Сините много, ние много напираме тука. Браво. То зеления бой. На 100% съм! Помощ! Дръж! Не мога, бягай! Избяга ли? Браво! Да, минах. Аз отивам. Давай, не, отивай. Зареждай. Да. Зелените набият. Това нашия е на 100% също. Аз ще пробвам аз да се чаржа. Чардах се! Бягай! Гледай, чардах се аз на 100. Е, това е идеята. Чакаме ги да такова ти. А не, на 82 съм. Изписам и чардж, обаче. Странно. Аз дропям AXP, когато... Да бе, лакът. Не знам. Да, дропиш. Странно. Но мен има бяха ударили. Това няма, че ние тичам. Много... Добре, чарджнах. Гледай, какво става? 73. Ние ще победим. 60. Това не е втората игра изобщо някога. Може да... Да. 70% прибирай. А, така. А, йо, вкъщи има XP също. Ще изиграм още една. 73. Убийте го това зеления. Да. Убийте ги всичките. Убих зеления. Убих... Зареждам. Аз убивам. Ливаве. Давай. Фак, пърпо, не можах да губя. 83%. Жълтите напират тук, но. Какво ти интересува? Умирам. Виж процентите. Колко съм? 37%. 90%. А, ние сме на 90. Да. Да. Те сега почват да ръжат тук. Нека дойда на макро. Добре, на 87 съм. 96%, 4, ще бием. Отивам. Жълтия! Добре, булсна ма, той идиот тос. Давай, аз го държам. Ай, бием. Давай. Готов съм. Yes. 99. Yes. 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 Втора игра, първа победа. Да. Много добре. Чуеш, се върнем след секунди и да, ай. Да. Много сме добре. Най-добрите. Читърс! Как се спираш и на пауза? Окей, пичуе, пак сме тук, с Минстрафт. Да, точно така. Before we begin, here's how it plays. Collect energy from the middle. And here we go. And return it to your battery. Wow. Charge your battery by crouching on the station. Да, тук пише между другото. Пише какво трябва. Пак са сини, by the way. Ама,
Ти викаш, че пише, ама не всеки разбира английски, но... Абе, тихо. Като теб. Е, така ли? Да. Аз ли не разбирам? Тихо. Ага. Айде, Майнкрафт, да ги бим! Айде. Да ги зедем живи. Let's win. Да ги направим две от две. Точно така. Бързо. В момента живеем живот на една батерия. Как една батерия се зарежда и как зарежда на другите нещата. Easy points. На таковата. Умирам. Да. Но... Сега аз умрех. Някой лети, не знам дали това е античит. Лео Минцор. Аз съм на 6%. Що не ме убият просто? Аз някакво да ги направя след да ги чип демеджа. Уби го! Добре. Уби го и тост. А така. На 60% съм. Аз съм на 17. О, отпръгнах си. Ти е много пълно. Мъртъв съм. Мъртъв съм. Значи ние сме сините бокуци. Сините... Зелените за момента бият. Е, сега ще видим колко ще бият килищите. А, така. А, виж какво са. Виж какво са. Давай, давай. Пиши между другото, кой зарежда там. Абе да. Еми, Пинка си динаха 14%, холи. Пръснаха ма тук. Знаят как да играят. Пинка са пинк. 100%! Бери. Да, значи тук хората се редуват, кой да ходи на център и после прибират. Ми да, то аз отивам в момента на център. 21%. Ние сме най-назад в момента. Еми да. Аз бягам, 21% съм. Тя реген на малко и ще отида пак. Няма никой в момента. А, има двама трима. Идва един жълт в нашата база. А така преби го. А така преби го. Попрешна го. Хвани, хвани го! Този е много XP. Давай, давай, чертвай! Давай! Бягай! 68. Бягай пак! Дай пак. Аз съм 100, аз съм 100. Аз съм 100. Yes. Идвам. Нямаше никой там. Давай! Тая игра вече е оспорвана. Много. Ние не може да вземем нищо тук. Що за въпрос е, че никой не се бие, просто всеки кой би ти прибира. Еми да. Като котенце, брат. И... Кефи макак. А, някой! Какво? А, той е килавър ли? Не. Хм. Мако. Кво стана? 38% сме. Еми... Никаква идея. Второ място сме, което е окей. О, тук много се сбиха, чай да изчакаме, чакай. Няма, чакай. Ама като са много на средата, ние... Боли та. О, те като събият, чакай. Те като събият, ние събираме тук. Ми бийца! Точно така! Ми бийца, ние ще стоим тук и ще... Ще чарджваме. Ми да. Ето чарджа. Его, виждаш ли? Е, така се ето това е идеята. Ето така е да сме... Трябва си подал. Трябва да сме продуктивни батерии. Та игра е много яка. Ако искате още между другото, не забравяйте да оставите един лайк и да. А, да, в моя канал, ако, ако не искате да чуете го само Майнкрафта, оставете един лайк. Вау. В коментар. Окей. Всеки един лайк означава, не искаме му. О, няма хора! Мисмено второ. Мърди тъпинг! Бягай. Ние имаме шанс да победим отново между другото. Ако победим, направо ще самоубия. Може. Уби го то си на малко. Всъщност, да не ти пук. Прибрах? Чакай. Бягай! Идвайте! Да, е на 84%. 82% сме, давай! Идвам. Давай! Ой, виж ги тия, бе, какво направиха, бе? Тия сигурно с целия отбор им събра по 100. Ме и да. Така, добре. Трябва да ги бием, смисъл... Да, бе, знам. Окей, 81. Това е оспорвано, това е много оспорвано, това е адски оспорвано. Да, о, не, тия ще набият. О, не! Ето и... Уби го то. Пинг буку. Давай. Няма... Чарждах. Да не, умра. Ти... Втори. Еми втори. Голяма работа. Пак. Еми да. Да. Още една ще играме. Ми... Не, като цяло. Или окей. Okay. Може, не знам. Искаш ли? Ай, дай последно. Ай, последно. Ай, идваме след малко. И сега, дами и господа, сме бадани. Колко яко. О, боже мой. Така че, нека играем банани... Банана с пижами. Вече почвам, съжалявам, че говоря с теб. Банана с пижама. Тихо, бе. И так, поне моля да кажи ти нещо, че да, хората да не си мислят, че е само една нотка чака. Митко го няма. Че има и други пингвини. Митко е мираж. Абе, Митко просто седи и мисля като добър пингвин. Не, верно. Чакай, бе, нещо не, тръгнахме. Не издавай тайните, не.
Чакай, що тръгнахме, чакай. Виж как съм, виж как съм млад, той. Нашия, а имат такива аура. Виж го, виж го как се върти, бе. Може ли да, да спреш да ме гониш или ще убия? Виж го, бе. Не, той не е килавра изобщо. Що да е килавра? Само тиквата му се върти на 50 000 градуса и ме убива. И може ли някой да го убие? Реално... Синя, бе! Ами да, синя, аз за него говоря от половин час. Читър. Умри! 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 Yes. А, а, а! Ех, то син нещастник! Не, то това е ясно, че е хакер. Няма нужда да го пишеш. А, от е, синия е той един. Той е само един от тяхния отбор. Той само един ще наби сигурно. Базът имаше много такова, аз го чар... не го чарджвам. И аз чарджвам. Давай, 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 давай. Тъй зелените чарджват и нема бият, бахте добрите хора. 23% сме и до 2 верса по 100. Това стакът имат хакер, той е само един между другото. Forever alone. Той ми скочи! Forever alone. Ми аз... Викам, ето това е, бием, това е това, това. Съветът. Какво? Съветът, не. Пулката от този клип. Не играйте с хакове, защото ще си сами винаги. Forever alone, forever. Майнкрафт е по тази лойка, ти играеш с хак. Точно така, аз съм винаги сам. Нали, добре, всеки ми каже, че съм хак, така че аз трябва да им вярвам, разбираш ли? Вах чарзам, аз за секунди, човек. Това бих казал, че е най-лесната игра. Да, това е най-лесната игра, буквално. Това спин, аз си взех батерията от спинка, за късмет, брат, стига ви толкова. Ако искате още, лайк. And subscribe. Лайк, subscribe. А, да кажем Минцерафт. Кажи Минцерафт. Ти, да, така, ти си припомни, раздаване. Да, раздаване правим на 2000 абоната, така че идвайте, абонирайте се, да. Казвайте на приятели, споделяйте с тялото си училище, баба, дядо, вуйчо, леле, вуйна, муйна и така нататък. Да, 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 сега да се изкажа. Аз днес, вие вече как гледате клипа, ще си взимам аз па моите подаръци от Гимнас, които ще са после паза за вас. Вау. Ете хубаво нещо. Поне аз така ще реша да са за вас. И побеждаваме. Мах тякото. Да, смисъл. Той е пича буквално, да, и това аз почвам го бия, той се тръгва. Той даже левна, той е левна между другото, той го няма. Хакерчето. Еми, е, 95-та, давай ти, давай. А, аз го чарвам. GG. Побеждаваме. GG. Айде! GG, Team Gold! Ние сме не победили. Бананите с пижамите победиха. Уху. Окей, пичове, това беше от нас. Надявам се ви харесва това видео. Ако искате да видите още такива видеа, дайте един лайк. Ако искате да видите клиповете на Майнкрафта ми, отидете съм в канала. Ако искате да видите по моите клипове ми, от клипа на Майнкрафта, идвайте при мене. И да, айде. Чао, чао, до следващия клип.